Добър ден! Казвам се Кирил Митов и съм основател на училището по роботика Робопартанс. Днес съм тук, за да споделя част от моя опит и да разговаряме повече с вас за разнообразието, обаче разнообразието в идеите. Аз съм човек, който е запознат с по-голямата част от TED, т.е. слугата Митра, това, което видяхте за обучението, това е неговото пето или шесто клипче. Съветвам ви да намерите неговото първо. Уникално е, уникално е. Тогава дори и той все още не си вярва на това, което прави. Другото, което ви съветвам да намерите е Ханс Розинг. Това е неговото отново четвърто-пето клипче. Между другото, знаете ли как свършва то? Къде ще свърши света, знаете ли? Колко човек? Да им кажа ли? Значи светът ще спре да се развива на около 10 милиарда човек. Ако искате да повярвате как статистиката го доказва, може да изгледате клипчето на Ханс Розинг. Тоест няма да стане от 7 милиарда, 12 милиарда, 15, 100 милиарда и така нататък, ще спреме на около 10 милиарда. Това, което винаги ми представява в тези клипчета е техният слоган. Можете да ги пуснем отново. Надявам се и вие да го забележите. Това, което аз преди няколко години се натъкнах като проблем е, че TED е една изключителна организация със слоган Ideas Word Spreading. Идеи как да се храним по-добре, идеи как да променим образованието, идеи как да четем повече, идеи за науката, идеи. Къде е момента обаче на Ideas Word Executing? Къде е момента, в който аз съм сигурен, че повечето от нас в тази зала ще изпълнят своите идеи. Обаче къде ще загасим ли всички лампите си до вечера? Ще започнем ли да преподаваме по друг начин? Както видяхме, начин, по който преподаваме на работи. Ще започнем ли да се държим по друг начин с децата си? Ще започнем ли да се храним по друг начин? Ще почнем ли да водим политиките си по друг начин? Всичко това е нещо, което мене много ме притесняваше. Затова аз реших да изпълня своите идеи, да екзекютна. Какво направих аз? Реализирах едно училище по роботика, Робопартанс, в което работиме с ученици. С тези ученици забелязахме следния проблем. Как да вкарате млади ученици в техническите науки? Тъй като говорите с един от най-добрите програмисти, които сте виждали. За мене беше изключително важно, нищо против хуманитарните науки, просто не ми бяха при сърце. Нали? И освен това аз мога да преподавам в областта на техническите науки. Как обаче да вкарате ученици в техническите науки от най-ранна възраст, а там проблемите са много. Имаш нужда от абстрактно мислене, имаш нужда от малко по-задълбочени познания и начинът, който намерихме, беше да използваме роботи. Роботи, с които да преподаваме на деца и това да става по един начин, който Митра много ясно показа. Т.е. в среда, в която вие ги оставяте и те сами изследват. Те сами търсят решенията. Разбира се, мога да дам много примери. Любимият ми пример за училище по роботика, който много обичам да давам пред хора, е следния. Даваме на децата домашно. Не домашното, което е скучно и въобще не иска да го реализират. Даваме домашно да си направят лазерен меч. Замислите си да си направите лазерен меч за джедайски такъв меч. Значи децата не са се замислили. Говорим за деца 10-12 годишна възраст. Те не са се замислили. Как се прави лазерен меч? Всъщност, чисто физически, най-вероятно не може да се направи, освен ако не разполагате с огромно магнитно поле в ръката, с което вие не разполагате. Лазерен меч е трудно да се направи, но самия процес, в който едно дете прекара една седмица да търси начини да си направи лазерен меч и след това дойде и покаже на лище написани идеите за лазерни мечове, откъде ще вземе кристалите, как точно ще го конструя. И момента, в който се обаждат родители и казват, я кажете какво да купиме тук за децата. Казвам, нищо няма да купувате. Ама как така? Децата трябва да измислят лазерни мечове и на следващия ден, примерно, идват, не на следващия, на следващата седмица, с плексиглас, лампичка отдолу, като го пуснат и долу, и става лазерен меч. Невероятни. Проблемът, който борим, е точно такъв. Как да запалим повече ученици към техническите науки? И идеите ги има. Идеите успяхме да ги видим, идеите успяхме да ги научим, но започнахме едно по едно да ги изпълняваме. Ще кажете защо? Защото някой трябва да свърши мръсната работа. Че
Мръсна работа е, но някой трябва да свърши. Някой трябва да запали колата в 2:30 сутринта, за да може 8-9 часа да е във Варна и в Бургас, за да покаже работата на децата. Някой трябва да обиколи 7-8 града в България и да направи демонстрации. Някой трябва да напише програмата за обучение. Някой трябва да си говори с родителите. Някой трябва да е там да преподава на децата. Тъй като ние сме своеобразен лидер, аз и екипа ми, в България в областта на роботиката и образованието в сферата на роботиката, много хора се свързват с нас. И казват, значи образованието е сбъркано, дайте да го променим. Казвам, добре, дайте да го променим. Айде да работим с деца в неравностойно положение. Казвам, добре, вие влизали сте в класна стая? Ми не. А някога с ученици работили сте? Ми не. А някога програма разработвали сте? Ми не. Ама пък имаме Facebook група. Нали? Извинявайте, значи с Facebook групи не става. Трябва някой да свърши мръсната работа. Това е и моята идея днес, която аз искам да ви предам. Всички идеи, които ще видите, дори една от тези, които ще ви споделим днеска, вземете си я при сърце и свършете нещо. Направете света малко по-добър. Това беше един експеримент, проект, мое желание, което започнах преди около 4 години и то ни отведе на невероятни пътища. Ако се притеснявате, че не знаете къде отивате, значи може би се обадите да ви разкажа, че и аз не знаех къде отивам. Сблъсках се с нещо, в което никой в света не се беше опитвал да прави. 2009 година. Никой не се беше опитвал структурирано в рамките на повече от 4-5 месеца да използва роботи, за да преподава на ученици на възраст от 2 до 12 клас. Нямаше с кой да си говорим. Много хора се бяха опитвали да го направят, но по-скоро с цел 2-3 месеца да се направи курсчето, курсчета, но структурирана програма 3-4 години, такова нещо не съществуваше. Някъде по пътя се спускахме с други проблеми и ние много така успешно успяваме да решаваме проблеми. Един ден ми се обажда една майка и казва: много ви харесваме, много ви обичаме, обаче моето дете не може да вземе участие във вашите занятия. Можете ли обаче да организирате рожден ден? И аз седа на телефона и казвам и... искам само да отбележа, че последното нещо, което сме, е аниматори. Просто не вярвах, че разполагаме с подобни качества. Но тогава поглеждате пазара. До 7-8 годишна възраст учениците си прекарват рождените дни, нали, в някой детски център, парти център, катерец и така нататък. Над 15-16 годишна възраст вече прекара по друг начин рождените си дни, стоят до сутринта рано, има и забранени вещества и така нататък. Но няма начин едно семейство да си организира смислен рожден ден за своето дете на около 10, 12, 13 години. Или може да го прати на боулинг, или може да го прати на кино, или вкъщи да играят на компютъра. И от тогава започнахме да организираме рождени дни. Не за самата тема за организиране на рождените дни, а мен не ми било това мечтата. Но това е изключителен шанс в рамките на 2-3 часа да използвате роботи и когато тези деца си излезнат от рождения ден, на който са програмирали и конструирали роботи и състезавали и са вкарвали голове, си играли сумо, да излезнат от този рожден ден и да не спрат да говорят за него. Не за рождения ден, не за хората, които го правят, за роботите, за знанието, което са получили в рамките на 2-3 часа. Тоест, имахме проблем. Дори не бях подозирал, че този проблем съществува. И просто се хванахме и го решихме. Това беше изключително интересно за нас. Освен това, най-така интересно може би се случи, защото първата жена, която си организира рождения ден при нас, беше изключително активна онлайн. Блогове, социални мрежи, беге мама, може да си представите какво се случи след това. Значи, налагало се да връщаме хора. Но приключението ни продължи по доста по-интересен начин. Аз не искам да работя с 50 ученика, аз искам да работя с 50 хиляди. Ако може, всичките са запалени към технически науки. Ако всичките са запали, аз ще правя нещо друго, ще пиша софтуер. Няма да запалвам ученици към технически науки. И трябваше да се разраснеме. Трябваше да се разраснем извън границите на София. Как го правите това? Разбира се, може би всички ще кажете, търсиш хора, намираш хора, намираш финансиране и така нататък. Проблема не е чак толкова лесен за решаване, особено ако искаш да излезеш извън границите на България. Но имахме проблем пред себе си. Не можехме да достигнем до толкова много хора.
Затова, може би, няколко месеца ми трябваше, но в крайна сметка изчистихме схемата. Тя е не толкова добре познатия франчайз, който всички свържат с Макдоналдс, ама това е, нали, нещо просто екземпляр, така да се каже, от франчайза. Но организирахме нашите занятия така, че други могат да ги вземат и да ги развиват при тях локално. Аз няма как да отида в Букурещ, примерно, да преподавам. Нали, много ми е трудно да пътувам до там. И въобще там да живея, пък и не искам, искам това да си живея. И това, което се натъкна в същото време на проблема е как да предоставим знанията по такъв начин, че те са структурирани и освен това да изглеждат правдоподобни. Решението започнахме да сертифицираме нашите ученици. И тук стана интересно, защото Екатерина, моята съдружничка, тя държеше да написва всеки един сертификат на ръка. Купуваше от един магазин една хубава синя химикалка, която пише по много интересен начин, сядаше и надписваше сертификатите на ръка на всяко дете. И първите ученици имат надписаните сертификати на ръка. Проблема обаче какъв е? Един ден отивам и оставям 100 да ги напише. После два дена не ми говориш. Защото не си представя, когато написваш 100 на ръка, как бъркаш, те стават криви, нещо не ти харесва тази буква, само когато се стараеш, когато трябва да написваш цяла нощ, защото един сертификат става бавно да се написва. И тогава, като аз един сравнително интелигентен програмист, както ви казах, седнах и си го написах. Как да си автоматизираме цялата система, как да си издаваме сертификати. И това ни даде възможност да структурираме така нашите знания и така нашето сертифициране, че в момента е много лесно да изградим правдоподобност в друг град. Някой друг да отиде, да ги реализира там. Така че това беше нашия втори проблем. Отново искам да кажа, аз въобще не подозирах за съществуването на такъв проблем, че ние ще го имаме, но се изправихме пред него, имахме идеите и решихме да ги решим. Малко по-късно се натъкнахме на още проблеми. Проблеми от рода на, може би всички, когато се чуят роботика, аз съм забелязал хората в МОА, като чуят роботика и като видят робот, който шава, си представят трансформърс. Значи, това е много далече от роботите. Трансформърс са анимационни герои. Образно казвам. Пример да дам. За това колко са далече понякога хората от роботиката. Състезание. Не, айде ще почна с другия пример. 15-16 годишни ученици на математическа гимназия. Хората, които представят децата, които представят България на състезанията по математика по света. На занятие при нас. 2 часа. Задачата е да изградат верижна машина на 3 точки. Не, представете си верига като танка, само че веригата трябва да пълната на 3 точки. 2 часа. 0. Ясен. 6 годишен. Като се чуе какво го прави в групата. Ясен, днеска правим каквито искаш роботи. Добре. Половин час. Верижна машина на 3 точки. Ето това са проблемите, с които аз се налага да се боря ежедневно. Когато хората имат съвсем различна представа, че трябва да си математик, че трябва да си инженер, че трябва да си техничар, за да се занимаваш с роботика и въобще с технически науки. Не, не трябва. Всички могат. Още един пример. Същите тези деца, 15-16 годишни, отиват на състезания по роботика в света. Такива състезания се организират много. И какво трябва да направят? Трябва да си решат задачите, но те са математици, вие. Къде ще ми разказвате на тях как се решават задачи? 12 годишни момичета отбор, които нямат никаква претенция за знания по математика, ги бият и ги бият, както Диара ми казваше, като мъче ударе ги бият. Просто ги разбиха и седят момичетата и така и не могат да повярват, че са загубили от 11-12 годишни момичета, които, нали, просто са си свършили работата. Така че това, което знаете за роботиката и това, което видяхте като клипче е супер, но това е върха. И тя е много по-обширна и много по-голяма. Някъде там се сблъскахме с следващия ни проблем. Как да направим така, че деца, които са 11-12 годишни, обаче са български, нали, да могат да бият останалите. И това е един проблем, който трудно се решава. Разбира се, започваме да си организираме състезания с помощта на много приятели, много спонсори, които ни помагат. Но по-интересното там беше, че всяка година децата минават през един и същия етап. Първата година не вярват как трябва да решат задачите, отказват да използват цензори, мислят се за много умни. Втората година усещат, че първата не са били чак толкова умни, айде ще променя някои неща. На третата година вече започват да си споделят решенията с другите приятели и чак на четвъртата година може да имате печеливш отбор. И нашия проблем беше следния. Как да сведем ето тези 4 години в 2 месеца, ако можем. Защото няма време да се бави. Планираме състезанието и трябва да се явяваме със състезанието. И нещо, което започнахме, наложи се да стана продуцент. Какво означава това? Онлайн видеа.
на които да ги продуцираме, хора ги заснемат, монтират, даже аз монтирам субтитри, слагам навсякъде и така нататък. Но това, което искам да ви кажа, е, че аз въобще не подозирах за съществуването на такъв проблем, който да има нуждата да се реши. И наложи се, бяхме там, просто се претнахме ръкавите, решихме го. Някой трябва да свърши мръсната работа. Преди няколко години, това, което искам да ви остане от моя разказ е, аз съм изгледал огромна част от къпщата на TED. Огромна част. И някъде там се сблъсках с един израз. Как се яде слон? Знаете ли как се яде слон? Хапка по хапка. Значи моя слон е огромен. Огромен. Обаче аз си го ям хапка по хапка. Това, което искам да приветствам всеки от вас, е когато напусне тази зала, не просто да споделя идеите, не просто да говори за тях, ами и да действа. И както е мотото на нашия отбор е Do something great. Today. Благодаря ви.